Ето тука. Така поне мисля. Не знам. Може би да. Това е един час отнема. И тя ще ми даде парашут без да падам по-бързо. Много често има много хора. Ако е голяма име, имам чувство, че тук е боса. Ако е боса, аз съм мъртъв. Рар. Не знам какво е това. О, има само 7 патрона. Патрончета. Але другото ми е 45 патрона е другото. Добре оръжие имам за сега. Това е другото ми трябва. След един чест да отвориме. Не е много зле. Рара да си вземеме. Дайте. Това я. Я го виждам това. Това е по-хубаво. А това какво е? Тук бос ли е? Малко отворен съндък. Епик оръжие. От друг неотворен съндък. Заменяме. Сега ще бегаме от тук, ще търсим някаква кола. Намериме. Между в миналата игра намерих снайпер. Обаче зоната ме уби. Може да направя Victory Royale. Абе. Добре. Ако не намеря скапана. Абе, що това ми се... Върни си го, бе. Какво примигва там? Това ще примигва, бе. Кой има в него? Кой има? Сладкайца ли има? Бе, сега искам да направя едно нещо. Искам да ударя с бум голям, трябва да са голям. О, патрони. Ако намеря базука, автоматично печеля. Това само 27 патрона, какво е смисъл го взимам? Не казвам, че съм слаб на Fortnite, нито че съм силен. Просто играя, защото ме кефи. По-бързо. Тази честове готини оръжия. Това е само с 19 патрона, мисля да го сменя. Това е колата на боса, бе. Мале, при боса сме. Аз взимам едно оръжие, се махам. Страх му от боса. Оръжие. Това го имам вече. Взимам си това. И патроните си взимам. Патроните. Те бурата не се отварят. Абе. Ох, какво е това оръжие? Не, това е ужасно. Му гадни оръжие му така. Така мога ли да карам? Ако я карам, боса ще ме преследва. Ужас! Някой ме снайперира. Видях, ще ме стреля. Мале, колко гадно. Нека да виждам, че се стрелят. Или че ме не стрелят, не знам. Може да ме снайперират, ама... Много хубаво оръжие. Само с 98 патрона и дори го имам. Какво мога да направя тук вътре?
Да, банани. Кой това? Та поща. Някъде видях преди това чест. Отваряй се. Грамотевица. Това е някакво оръжие според мен. Аре. Имам супер яко оръжие тази грамотевица. Боса даже да отивам. Но ме е страх още. Макар че имам някакви страхотни оръжия. Вие знаете ли как се плъзгаш по колена, защото не съм се научил? Не е това. Не е това. Не знам с кое. Много искам да се науча. Къде е зоната? Там никой. С крилцата. Скъпи мой. Не. Добре, много ме е страх в Fortnite. Не са от най-напелените, които обичат да се убият. Ой. Скъпи мой. Тихо си. Какъв е той? Кой ме стреля, бе? Той от мене. Отрепах го, бе. Никой с мене не се мери. Ако се мери, лошо му се пише. Дай хилда. Аре, хилвай се бързо, бе. Радвам се, че той ми даде хил. Иначе съм мъртъв. Картоф. Това няма си стои така разпиляно. Това е хубаво. Или, не, яде ли това да вземе? Ще колебара. И това също е хубаво, бързо е. Много малко подобни. Дай си останем с моето си. Че хубаво са ми оръжията. Добър брой патрони имам, така че... Не ми заточи кръв. Не ми взе кръв. Аз скочих от не знам си къде. Бати якото. Качвай се, бе. Имам грамотевица. Никой не може да се мери с мене вече. Къде пише колко хора остават? Още не съм направил между другото. Тук вече бях влязал. Бара. Има туалетна. Грешна врата. Ой. 115. Това. 112. 3 патрона повече. Това за мен буквално няма никакво значение. Ако леталото работи, не. Помисля, че ще ме отрази. То не ме. Още ли вече? Да кога ще стане ден в Fortnite? То ще да е хубаво, това да е възможно, да ма. Къде е зоната? Нещо зоната ми липсва. Там съм до нея. Това колко патрона? 8 патрона! Тъпо, че не мога понякога да бяга. Там е зоната. Така.
първата хубава игра, която аз имам в Fortnite. В която убивам някой, между другото. Никога не съм убивал някой. Само когато съм правил Victory Royale. Това е точно хубаво, я? Охо! Това е. Много патрони не искам да си ги хъбля, май. За епик оръжие мога. Що ме се видяха? Ой, мале. Мале, бегай. Забравих за зоната, бе, хора. Абе, бегай. Тъпо зареждане на бягането. Мале, тук е някакъв човек. По-важно да избягаш от зоната, според мен. А не да убиеш човек. Ето ще умреш. Мале. Супер страшно така. Уби ме. Тя ще ми